Здравейте, това е втори... Ние сме епизод 2 от Майнкрафт. И така, ние показахме... Сега сме на стая 26-та. Моята стая. Тази стая е на Сезгин. Казвам се Ендермушка. Ендермушка. Хубавичка стая. Да, има всичко. Сега стая 27. Тази О, 20. То тук копардисванка става. Сега е стая 28. Направо копардисван. Тази стая не е на Копарман. Тази стая 28 ли? Да, на ония Копарман. Сега стая е 29-та. Трябва да... О, тук направо затвор Килия. за самотни хора. Заселени. Тук стая 30-та. Хубаво е. Но ми трябва да има абажур. С абажура е по-красиво. Ама трябва само един да има. Ай, ако. Това не ли стаята на Мия? Сега това е моята стая. На Франки Геймър. Аз съм Денис. 31-та стая. Направо копардисва тази стая. Хубавичка. Тук направо игра на тронове. Сега стая 32-та. Мики Маус. И тя е малко като килия. Тук живеят чичковците, дето викат о, чичо, чичо. Тя е етаж 7. Таж 7. Етаж 7, бе. Ай, тук не пише етаж 7. Пише. Това е последният етаж, нали бе? Да. Стая 33-та. Ета. Хубавичка. Килия. И играта на драконите. Стая 34. Направо копардисва. Направо туалетна. Туалетна джуния. Оха. Хубаво. Тази стая... Сезгин. Елала, покажи надписа. Тази стая е заета, вече е поръчана. Вчера един приятел я поръча. Вижте я. Хубава е. Добър избор. Ама малко. Сега стая 40-та. Кинг Конг. Оранготануа. И това са нашите. Тук има още една стая. 41-та стая, къде е? Преди малко ли беше ли тази? Те бяха 41 стая. Ама тази беше тъпа. Да. Това е Ама вече не е. Ма това е гроб. Да, за умрелите. И това беше нашия Ела поне пред входа, хотел. да каем с Богом. Да. Чакай, още не сме довършили клипа. Много хубав асансьор имаме. Направо. Таж първи вече сме. Да. Чакайте кои години. Ще отварям вратата. Мен ме забрави. Ела пак пред хотела и да кажем довиждане. Това ли ще? Довиждане, Кремвиш и Бони.